И така, здравейте, отново е четвъртък вечер и започва трети епизод на рубриката Искрено и лично. Много се радвам да съм отново с вас тук. Това стана вече традиция. Щом е трети път, значи можем да го наречем традиция. Искам да направя един аналог, преди да започнем с естествената част. Всички сте хапвали кисели краставички, мариновани, нали? Едни вкусни такива хрупкави. И защо са точно такива и с този вкус? Защото са в една марината. В една марината, която специални подправки, специални съставки, за да станат точно такива. Ние тук сме също потопени в една марината, в една среда, средата на успешните хора. И когато един човек иска да успее, той се потапя в тази среда, попива от тази среда, взема от подправките и наистина може всеки един да успее. Това е целта на тази рубрика, да покажем успешни хора. Всички сме едни обикновени хора, които сме се занимавали с какво ли не друго преди това, но сме станали мрежовици, стартирали сме мрежовият маркетинг и сбъдваме нашите мечти. Тази вечер е един специален гост. Отново един човек, който е успешен, който е доста време вече в Рийки, пива в мрежовият маркетинг, който е професионалист, който е много точен, който помага на много хора през годините и продължава да помага. Този човек може всеки да научи много от него. И това е лидерът на организация Георги Георгиев. Добре дошъл, Георги! Привет! Здравей, Юле! Здравейте на всички, които ще гледате тази вечер на живо. Разбира се, здравейте и на всички, които ще гледате след това събитието на запис. Здравейте на всички! Много благодаря! Много се радвам, че точно ти си тази вечер тук гост и ще те чуят много хора тук, партньори и кандидати, и ще попият от твоята история, от това, което ще кажеш на всички. Но нека да започнем с един традиционен въпрос. Какво е било твоето детство? Какво е останало в твоето съзнание, нали, в детството ти? Някаква история, ако имаш, която си запомнил, някой бащин съвет или майка ти какво те е съветвала? Разкажи ни малко за твоето детство и юношество. Ами, би казал, че имах едно съвсем стандартно детство, като за човек, който е роден в началото на 80-те години, още в предишния строй, така да се каже, социалистически. С нищо не съм се отличавал от моите приятели, съученици, от 3 годишна възраст някъде, горе-долу там, без да твърда, че съм много точен, но от 3 годишна възраст живея в Враца. Тогава моите родители са се преместили от селото, откъдето са, недалеч от Враца, на едни 50 км. И от тогавата до ден днешен живея в Враца, респективно ученическите си години винаги летните ваканции съм прекарвал на село при моите баби. Така както общо взето почти всички на моята възраст, а пък и много други, нали, по-млади от мен, които в тези периоди на летните ваканции са имали едно щастливо, едно безгрижно детство, без някакви притеснения, нали, какво и как ще се случи, защото такива бяха годините, нали, назад. И вече сега не е така. Навънка никой не се притесняваше за нас, докъсно си играехме навън. Разбира се, да, нямаше телефони, нямаше таблети, нямаше интернет, но пък намирахме не по-малко добри забавления, даже бих казал много по-добри в сравнение с днешните. Не, че те не са добри новите технологии, но е хубаво, когато човек, нали, има баланс. Балансът е нещо много важно в живота и ако успеем да научим и нашите деца да имат такъв баланс в своето си ежедневие от гледна точка на игри, забавления, а не да са постоянно само примерно на екраните пред електронните устройства. Това ще е едно чудесно нещо, което ще сме постигнали. Включвам и себе си в това число, нали? Защото имайки дете, със сигурност идва момента, в който ще трябва по някакъв начин по този път да го възпитаваме.
Може би на село летните вакансии повече да играе навън, отколкото да бъде с телефон в ръце или таблет. Така е, така е. Така е. Иначе нещо по-специално от моето детство няма да мога да се сетя да кажа. Това, което и до ден днешен, нали, застъпено, аз съм една изключително интровертна личност. Много трудно ми е било, особено и като дете, нали, да завързвам някакви приятелства, въпреки че при децата е, нали, по-лесно, така да се каже. Сега ти ме провокира да се замисля и се сетих за първи учебен ден в първи клас, всъщност първия наистина учебен ден, като ученик. Спомняш се го този ден? Да, спомням си го този ден с това, че до последно стоях до майка ми, която беше дошла, разбира се, също на първи учебен ден. Не си спомням тогава за баща ми да е бил, най-вероятно е бил на работа, но си спомням, че до последния възможен момент аз стоях при нея, защото имах някакви притеснения да отида там, където са, нали, така да се каже, моите съученици, защото това бяха нови деца за мен, с които те първа, нали, трябваше да изграждам взаимоотношения, да се запозная. Така, това е нещото, което, нали, с този въпрос, което ти ме провокира, нали, да се замисля, и се върнах колко? Доста години назад. Преди 30 и няколко. И 2-3 някъде. Там се пада. Тогава аз ще се мълча колко години назад трябва да се върна, ако трябва да говоря за детството. Но и аз се го спомням. Чудесно, чудесно. Хубаво е, когато имаме безгрижно детство и имаме едно спокойно детство най-вече, защото тогава наистина бяха неспокойни времена, и когато имаме атмосферата, саламурата в къщи, да ни възпитат родителите както трябва в ценностна система, това е много важно. Да, това е чудесно всичко, но разкажи ми преди ЕЛАР, разкажи ми какво си работил или какво си завършил, с какво си сблъскал в живота? Ами, ако го караме в хронологичен ред, аз средното си образование завърших, разбира се, тук във Враца, природо-математическа гимназия, с едно много усилено изучаване на моята паралелка беше география, която беше с немски език. И ако географията ми е бил и до ден днешен, разбира се, един от любимите предмети, то аз съм изключително скаран с ученето на езици. Може би затова и до ден днешен не знам нито един е силно казано, нали? Но много добре нито един език. Много добре знаех немски, защото там в средното образование го научих този език, защото, нали, както споменах, имаше усилено изучаване на този език и, нали, волю или неволю се наложи да го науча, и го научих. След това имаше един период от време, в който го практикувах. След средното образование учих в университета за национално и световно стопанство, УНСС съкратено в София, завърших икономика. Там в тези години, докато бях студент, ми се отдаде възможността да бъда и на една студентска бригада в Швейцария. Това са едни много скъпи спомени, пази, едни 6 месеца. Да, от този мой престой там, освен че имах възможността да донауча езика, защото там в тези 6 месеца нямах допир с мои приятели и познати. Да, ние отидохме една групичка, нали, с студенти там на такава студентска бригада, но принципът и беше организиран по един малко по-различен начин от тези, най-вероятно, нали, хората, които ще ни гледат и говорейки за студентска бригада, ще си спомнят, може би, студентска бригада в Щатите, защото те още тогава набраха популярност по мое време и бяха по-широко застъпени. Нали. Но естеството на тази студентска бригада в Швейцария, в която аз бях, беше да живеем
в семейства, които са в селски райони. Те са много по-различни, разбира се, от селските райони тук в България. О, да. И да живееме самостоятелно. Тоест аз прекарах едни 6 месеца в едно фермерско семейство и помагах там с дейностите, които може да се сетите, че има едно фермерско семейство. Нали? Там така беше организиран модела, че и така и до ден днешен, нали, разбира се, в селското стопанство на Швейцария, малки фермерски обединения, така да се каже, от едно семейство домакинство, което има примерно един трактор, съответно има една малка ферма, в която се отглеждат там около 15, 20 или 30, 40 най-много крави за мляко най-вече. И прекарах там едни 6 месеца, които, както вече казах и споменах, много скъпи спомени пазя от там. Научих немски език много добре и след това, разбира се, след като не го практикувах, съм го позабравил. Завърших висшето си образование там след 5 години, даже след 6, защото имаше да взимам едни изпити, които в последствие ги взех. И така да се каже, излязох на пазара на труда. На пазара на труда. Поработих колко се падат, 5 години поработих като търговски представител на една компания за внос и дистрибуция на авточасти. Тези 5 години ми бяха достатъчни, за да стигна до извода, че в крайна сметка няма как човек да сбъдне своите мечти, ако работи за някой друг. Точно. Разбира се, тогава назад в годините работата, която имах, не беше ниско платена. Даже напротив, получавах заплата, която беше доста над средния стандарт за региона, за Враца, за региона също. Но знаех, че няма как с тази заплата от 8 до 5 работно време, примерно, и в събота до обяд, няма как човек да сбъдне своите мечти и затова търсех други възможности. Търсех други възможности. Тогава 2007, да, 2007 година имаше някакъв период на криза, даже може би беше малко по-късно, 2009-2010 година, специално в този сектор, нали, визирам внос и дистрибуция на авточастите. И аз така или иначе имах едно на ум, нали, с какво да се заема, какво да направя, за да мога да имам стабилност, за да мога да имам живота, който искам, доходите, които искам и респективно свободата да решавам какво да правя с моето време, моето собствено време. И понеже съм човек, който се е интересувал, нали, назад във времето, най-малкото, нали, и съм учил, аз съм далеч от мисълта, че нашето образование в България е достатъчно квалитетно и може, има предвид висшето образование и може да даде някаква, кой знае каква перспектива, нали, на човек, ако що касае кариерно развитие, нали? Но малко или много, нали, човек научава някои неща. Знаех колко е добре човек да има свой собствен бизнес. И предполагам, всички, които ще ни гледат, присъствали сте на наши събития, семинари, не един и не два. Знаете какви са вариантите за бизнес? Аз още тогава ги знаех. Още тогава съм си задавал този въпрос, който фигурира в някои от нашите слайдове, начални на бизнес представянето, нали, какъв е вашия план за бъдещето. Вчера или онзи ден имаше семинар, който правиме ежемесечно, когато, разбира се, обстановката позволява в Враца, и аз сега си спомням за този слайд. Сигурно, разбира се, и вие си спомняте, ако сте присъствали на такива събития на живо, за този слайд. Нали, какъв е вашия план за бъдещето? Този въпрос и аз съм си го задавал, нали, тогава, и реших да рискувам. Реших да започна бизнес. Разбира се, традиционния бизнес, знаеме колко е трудно и знаеме статистиката там. 9 от 10 фирми фалират на петата година.
И именно за това се насочих към франчайз бизнеса. И по-конкретно с едно партньорство с компания, куриерска компания, която една от неизвестните в България, съществува и до ден днешен, нали, на българския пазар. Едва ли ще кой знае каква реклама, ако и каже името, Европът се казва. И понеже пазара в нашия регион във Враца беше поразпределен, аз отворих такъв офис на принципа на франчайз в град Мездра. Това е един близък до Враца град на 12 км. Респективно това означаваше, че трябва да напусна работа, т.е. тази така наречената сигурна работа, да я напусна. Наложи се да инвестирам. Не много, защото нямах кой знае какъв капитал, но няколко хиляди. 7, 8 до 10 хиляди. Поради липсата на капитал, една част от него трябваше да го взема под формата на кредитиране от банкова институция. Наложи се да си продам колата. Имах тогава едно 7-годишно Audi A3, младежки автомобил. За България 7-годишния автомобил и с днешна дата си се явява... Нова. Да, точно така. Явява си се един нов автомобил, но за мое огромно съжаление тогава се наложи да го продам, за да мога да купя друга кола тип баничарка, с която да разнасям пратките. Такива бяха договорните взаимоотношения между мен и Европът. Трябваше да имам собствен автомобил, с който да обслужвам региона, нали, така да се каже. Спомням си, че тогава много мои приятели ми казаха: абе, ти лут ли си, как, защо си продаде колата? И аз си обяснявам, нали, защо почнах собствен бизнес, ще се развиваме, всичко беше много добре. Обогатяваме. Да, точно така. Всичко беше много добре, но не завърши добре. Не завърши добре, защото 7-8 месеца минаха, в които нито един от тези месеци не е баланса, така да се каже, месечния баланс не излезе на плюс. Нали, знаете, като когато човек има собствен бизнес, има една графа с разходи, която обикновено е с много редове. Отскача приходите. Ами, не винаги, но обикновено в началото е така. И една друга графа с приходи, която обикновено в моя случай идваше веднъж в месеца с месечния дивиденд, нали, който бях заработил в това си партньорство. И който в тези 7-8 месеца, нито един от тези месеци графата приход не прескочи тази с разходи. Още в началото, когато започнах още първите месеци, си казах: ми аз така или иначе там ще отворя офис, ще наема помещение, и го направих, разбира се. С какво мога още нещо друго да направя с това помещение, освен, разбира се, да бъде офис на куриерска компания, понеже тя не е от най-известните, а и с днешна дата също не е от най-известните. Те нямаха против това, нали, в това помещение да се предлагат и други услуги. И какви услуги? Мислих, реших да... Нали, услуга, която да не е свързана с кой знае каква инвестиция, защото нямах парите, нужните, и реших да бъде с застраховки. Да. Застраховки, които да предлагам. На 7-8 месец нещата вече стигнаха до там, че аз нямаше как да продължа по този начин, т.е. всеки месец да вадя пари от себе си, за да може да съществува, нали, този мой бизнес под... Трябва ти да храниш бизнеса, вместо той теб да храни. Да, точно така. Въпреки че знаем, нали, че като цяло, нали, когато човек започне бизнес, е ясно, че, нали, в зависимост от естеството на бизнеса, нали, инвестицията, която човек е направил, нали, идва един момент напред във времето. Нали, понякога, когато инвестицията е голяма, с години, нали, напред човек не може да я възвърне. Да, но вие сами разбирате, че в моята ситуация с тези и кредит, който бях взел,
И бях напуснал работата си, т.е. вече нямах сигурния доход. Нямаше как да издържа кой знае колко много, ако не беше дошъл скоро момента, нали, на втория, третия, петия месец, нали, в който да има някакъв плюс, който да се вижда, така да се каже, нали, светлина в тунела. И в една такава ситуация, която ви описах, дойде информацията за ЛР при мен. А, така, този въпрос ще е следващия. Как стигна тази информация до теб изобщо? И какво се получи тогава? Как я прие? Нали, как, и кога реши всъщност, че това ще е твоя бизнес вече? Сериозно, кога го вземе? Да, в една такава ситуация, значи жената, на която аз отчитах тези застрахователни полици, които правех съвместно с куриерската дейност, жената, на която се отчитах в по-големия офис, така да се каже, нали, в Враца, е моят спонсор в ЛР. Един от дните, в които аз се отчитах при нея, това обикновено ставаше всеки ден или когато имах някаква сключена полица, защото тогава също това за мен беше ново и разработвах, така да се каже, пазара. Имало едни, в които не е имало какво да и отчитам, нали? Но си спомням, че един ден в края на работния ден, когато и отчитах една или няколко полици, тя след това, като свършихме служебните ангажименти, така да се каже, тя ми каза: Георги, виждам те, че си, нали, амбициозен човек, нали, искаш, имаш желание, нали, за развитие. Знаеш ли, аз бих искал да те поканя на едно събитие, което организираме идната седмица в Враца, така наречените семинари, тези, които, нали, с днешна дата всички познаваме. Спомням си и друго. Тя ме попита дали съм женен или имам приятелка. Казах и: да, имам приятелка, нали, не съм женен. И тя ми каза: ще се радвам, ако ти успееш да дойдеш с нея, защото това нещо, наистина, което искам да споделя с теб, е нещо, което наистина е важно и което може да ти бъде, нали, много от полза напред в бъдещето, в годините. Това бяха думите, с които тя ме заинтригува. Това бяха думите, с които тя ме спечели да отида на това събитие, защото с оглед ситуацията, в която бях, аз ви разказах, сами се сещате, че ако ми беше казала едни хубави алоеви продукти, едни хубави качествени парфюми, за мен тази информация щяла да влезе през едното ухо и да излезе от другото, защото аз бях в ситуация, в която нямах никакви приходи, дори трябваше да вадя пари от себе си, за да поддържам този мой бизнес, който в последствие, не много дълго след този разговор с нея и след моя старт в ЛР, фалирах, така да се каже, нали? Пусна кепенцата. Затворих. Да, точно така. И отчиташ ли го като провал това нещо? Ами, много интересно, че ние хората от дистанцията на времето е много хубаво да съдиме за дадени събития. До този извод аз съм стигнал, защото да, ако ми беше задава този въпрос и с теб се познавахме тогава, преди колко се падат, малко повече от 10 години, аз щях да ти кажа, че това е абсолютен провал. И щях да намеря много причини за този провал в всички други около мен, но не и в себе си. Щях да ти кажа, че такава е ситуацията в момента била, че съм започнал партньорство с корейска компания, която не е една от големите в България, и това е причина за моя неуспех. И много други, но в нито една ситуация нямаше тогава, преди 10 години и половина, да кажа, че аз съм виновен за това нещо. Че се провалил, да. Да, сега вече от дистанцията на времето спокойно мога да кажа, че... От опита на трупания през тези 10 години, спокойно мога да кажа, че
единствената причина за този неуспех, или ако не единствената, нали, не на 100%, то на 95% съм аз самия. И ако трябва да отговоря на твоя въпрос с днешна дата, аз не го смятам за провал, защото да, загубих доста пари и едни 6-7 месеца, но от друга гледна точка, ако аз не бях започнал това злощастно франчайз партньорство, до мен нямаше да стигне моя спонсор в LR. Да, може би информацията за LR на... До мен как щеше да стигне, да. Да, напред в годините е щяла да стигне до мен, но може би няма да е било точния момент, може би аз да не съм обърнал внимание и много такива неща, които най-вероятно няма да са се случили така, както са се случили тогава. Но нека се върна отново на ситуацията, за която ме покани моя спонсор на семинара. Между другото, много поздрави пращам на Величка Петрова, тя е моя спонсор в LR. Едва ли я познавате, защото тя е жена, която е потребител на продуктите. Тя е един луд фен на продуктите и когато се видиме с нея, тя винаги ми казва колко е доволна от тях. Тоест, тя е потребител. Тя е потребител. Още от първият месец в LR, когато ние започнахме с идеята да правим и да развиваме бизнеса, та до ден днешен, нали, ние като лидери на организация, нашия доход в LR е в пъти десетки, стотици пъти по-голям от нейния, но тя си остава нашия спонсор в LR. Тук е това много важно нещо. Сигурно ще има нови партньори, нали, които са стартирали съвсем наскоро. Е много важно да знаете, че в LR го няма правилото на първия. Да, тя ще бъде наш спонсор завинаги, но след като тя не прави бизнеса, а ние сме едни от лидерите в България, съвсем логично LR вижда това нещо и дохода, който ние имаме от партньорството с тази компания, е много по-голям от този на нашия спонсор, но това не пречи да уважаваме, да си имаме уважението на нашия спонсор. Даже, ето сега ще ви издам една, не е тайна, разбира се, в есента на миналата година станаха 10 години, откакто сме част от голямото семейство на LR. И по този повод изненадахме нашия спонсор с един много хубав, готин подарък, една кошница такава с най-различни продукти. Вие сте виждали снимки на, нали, в Коледа, последните две Коледи, LR праща едни такива хубави, готини подаръци на всички тим лидери, орга лидери. И ние миналата година, когато получихме този подарък от LR, като лидери на организация, се сетих, че мога да направя такъв подарък на моя спонсор по повод нашата 10 годишнина в LR. Чудесно. Това беше последния път, нали, когато се видяхме с нея преди есента, преди няколко месеца. И така, стигаме до къде стигнахме? До семинара. Да, гледа семинара и каза... Да, отидохме на семинара заедно с моята половинка. Семинара беше воден от Таня Досева, топ лидер в LR, нашите, нали, ментори, защото моят спонсор просто е нашата връзка с нашите ментори и истински, нали, лидери в годините. Таня Досева и Юлиан Огнянов. Ние сме, се падаме как втора тяхна линия. Нали, в дълбочина имам предвид втора линия. Отидохме на този семинар, Таня Досева го водеше. Юли тогава не беше дошъл на семинара в Враца, защото Враца се още не беше започнала да избухва, така да се каже. Се още търсеха човека във Враца, с който да започне. Той е лидери, да. Да започне истински голямото развитие. Този семинар беше в... Не си спомням къде. Точно няма никакво значение, но знам, че ние не стартирахме веднага. Ние не стартирахме веднага, стартирахме седмица по-късно. Седмица по-късно, когато аз казах тогава, нали, на моя спонсор, окей, добре, ще обсъдим нещата.
най-вероятно ще стартираме, но не и казах нищо, нали, на 100%. Спомням си, че седмица по-късно Юли беше дошъл в Враца. Може би са комуникирали нещо с моя, нали, физически спонсор. Беше дошъл в Враца и бяхме направили някаква връзка, моят спонсор с Юли, да изпиеме по едно кафе. И тогава си спомням, че с Юлиан Огнянов в Враца се срещнахме да изпиеме по едно кафе, да си поговориме малко, да ми даде малко повече информация за бизнеса, и може би 2-3 дни след това ние стартирахме. Стартирахме в ЕЛР с идеята да развиваме бизнеса. Спомням си тук една много интересна случка, че тогава пакетите бяха, най-ниският пакет за старт беше 240 лева. Нямаше такъв за 120. Нали? Нямаше и бизнес пакети, които с днешна дата знаем, че имаме в нашия екип Leverage 21. И тогава това, което аз поисках от моя спонсор, е да ми даде един каталог и да ми даде един ценоразпис, и ние вкъщи да си избереме продуктите, с които да стартираме. Така наречения свободен избор. Тогава имаше 120 лева свободен избор и за 120 лева бяха двете кутии, Starbucks и Aloe Vera Box. Малко по-различно, нали, отколкото с днешна дата. Знаем, едната идва като подарък. Доста по-различно, да. Да, тогава не беше подарък, и моя спонсор тогава ми каза така: добре, аз ще ти го дам, само да знаеш, че това много не трябва да се прави, ама ти го давам, не казвай на Юли и на Таня, че съм ти ги дал, и може би до ден днешен те не знаят, освен ако не гледат това видео. Да. Но така или иначе ние стартирахме. Стартирахме в ЕЛР. Тук ще се върна на този твой въпрос, дали не съжалявам за онази ми инвестиция, нали, и онези 6 месеца на пръв поглед загубени в Мездра. И директно ти казвам, не съжалявам. Първата причина я казах. От там е моята връзка за ЕЛР с моя спонсор. Но от там е и един от моите успешни лидери в бизнеса, Георг Гилчев, който е лидер на организация. Той беше пък мой клиент в куриерските услуги. И аз като нов партньор един ден, още първата седмица, отивам да занеса една пратка поредна. Той работеше в една банка и тази банка беше корпоративен клиент на куриерската компания. И аз ходя редовно, нали? Всеки ден почти има кореспонденция. И след като вече стартирах в ЕЛР, отивам да занеса поредната пратка сутринта и знам, че следващата седмица... Ентусиазиран. Да, следващата седмица ще има семинар в Враца и си казвам, аз този човек трябва да го поканя на семинар в Враца. И отивам по един алгоритъм, който си е в моята глава бил тогава. Го питам дали търси възможности. Той не се различава много, между другото, от нашите сегашни шаблони за бизнеса. Нали, дали търси възможности за развитие. Той ми каза, че да. Окей, добре, следващата седмица имаме, или там след 2 дни имаме семинар във Враца, би ли дошъл заедно с твоята половинка? Знаех колко е добре да покани половинката си, вече го знаех от опит, нали, макар и малък. И в този ред на мисли, нали, то още една връзка от там имам, благодарение на тези мои няколко месеца там, един от оргалидерите в моя екип е именно този град. Така че от дистанцията на времето определено си е заслужавало. Определено. Значи аз винаги казвам, няма нищо случайно. Просто е трябвало да минеш по този път, да видиш други трудности, други неща, за да намериш своето място. Нали? Повечето хора, нали, повечето лидери, които сме тук, сме минали по сходен път. И за това е хубаво, нали, споделяме тук на хората на аудиторията в групата, да видя, че няма нищо страшно. Никой ни не е поднесъл на тепсия, нали, всичко, и изведнъж просто сме станали лидери. Всичко така сме минали през различен път и всеки имал своите трудности и провали, да ги кажем, ако са провали, нали, че те ни много такива
истории на успешни хора, като Джак Ма, ако щеше, за който ще да е, за Форд и така нататък. Така и ние сме минали по нашите трудни пътища, за да стигнем до това нещо. Докато човек не си очука главата някъде, не може да оцени след това другото, което идва, нали, и чува тази информация. Да, и още повече. Тук, защото няма риск, няма такива инвестиции като традиционния бизнес, няма работно време, няма шеф и някакси някои хора го приемат малко несериозно, докато не чуят, не си наложат да чуят информацията както трябва, не само с ушите, ами и тук между ушите. Тогава вече да чуят истинската картина, да се представят какво наистина представлява тази възможност. Така е, права си на 100%. Аз това, което мога да посъветвам всеки един, който е наистина се устремил към едно стабилно кариерно развитие, да четете автобиографии на успешни хора, на успешни личности. Давам ги, да. Затова и започнах точно такава рубрика, да. Защото обожавам такива истории. Извинявай, прекъснете. Да, защото едно от общите неща, което присъства в историите на такива хора, е това, че техният път към успеха не е една права нагоре, а всеки един е имал периоди, в които е фалирал, някой по много пъти, говоря, нали, за световно известни и успешни личности. И това е единствено и само, разбира се, ако четем такива книги, за да ни научи. Да ни научи, че пътя към успеха, да, не е лесен, но определено си заслужава човек да се бори. И ако пак ще се върна на дистанцията на времето, ако днес си мислим, че дадена ситуация, която ни се е случила, е много зле и че как може точно това да ми се случи, то не знаем след една година, когато погледнем, дали това не е било добре нали, ни се е случило, защото е трябвало така да стане, да погледнем по един друг начин на живота, на семейството, на близките и, нали, в много аспекти може да се поразсъждава, нали, за това нещо, защото аз самия много често съм си задавал въпроса: окей, добре, ако не бях в такава ситуация, нали, примерно бях си работещ някъде като търговски представител и някой дойде и ми даде информацията за ЕЛР, как съм щял, нали, тогава да реагирам? Аз не знам. Нямам отговор, нали, на този въпрос, но може също да съм реагирал по същия начин и нещата да се развили по същия начин, но може и да не е било точно така. Аз една приказка чух преди време, преди години, когато ми се беше случило нещо много неприятно и ви си казах, трябваше ли най-лошото да ми се случи? И тогава ми разказаха една приказка, може някой ден да я разкажа, че винаги има по-лошо. Видам, бе, по-лошо, така и така. Не, винаги има по-лошо. И ми разказаха тази история. Просто се пляснах по челото и казвам, верно, това наистина, че има по-лошо. Защото някой си мисли, че нещо му се е случило лошо, че дали е останал без пари, дали се е разболял, дали не знам какво. Юли Тонкин имаше една история, че нещо лошо, като ти се случи, ти винаги можеш да го обърнеш в позитивна страна и да намериш хубавото в това лошо, което ти се е случило. Как, например, мисля, че с чупен крак е бил и как е използвал това време, докато е лежал с вдигнат крак, гипсиран, е научил там, не знам точно с какво, нещо, нови неща е освоил и научил. Та и ние, нали, случват ни са разни неща, но има защо да се случат. Дори да си мислим, че не е лошото, те са стъпките по пътя, по който евентуално, нали, стигаме до нашите си неща, но за хората, които не се отказват. Георги, ти имаш едно прекрасно семейство, познавам ви всички, срещали сме се по различни събития, една прекрасна принцеса, дъщеричка. Какво би я посъветвал, нали, като поотрасте, особено като тинейджерка, вече като стане и когато вече и предстои пътя в живота да вземе в свои ръце, какви съвети би я дал на нея? Какво ще я посъветваш, нали, за да има един по-добър живот?
Ами, най-лесното нещо, което мога да кажа, е да човек да следва мечтите си, нали? Истина е, шаблонно, но е истина, да. Да, шаблонно, но нали, в крайна сметка, ако трябва да разширя нали, малко това понятие, още от малка я уча, че не е лошо човек да греши. Защото нашето образование е обвързано в една такава зависимост от грешките и ни учи, че не е добре, че е лошо човек, когато греши. Нали? Когато не си написал домашното, ще получиш слаба оценка. И много примери нали, могат да се дадат в това отношение, но в крайна сметка аз още от малка, тя в момента на 5 годишна възраст, нали, вече разбира малко повече, но още от 2-3 годишна възраст я уча на това, че не е лошо човек да греши, защото от грешките човек може да се учи. Друго нещо, което е... Ама да не си помисли, че е хубаво да се греши. Шегувам се. Да. Между другото пък човек е и единственото същество на нашата планета, което може да направи 2, 3, 5 пъти една и съща грешка. Точно. Нали, това пък нали, е друг аспект върху който, нали, ако се замислим, нали, едно животно, ако мине по един път, горски път и... Види, че там има много препятствия, види, че там има опасности и по някаква нали, случайност успее да спаси живота си, то със сигурност, повярвайте, втори път по този същия горски път няма да мине. Okay. Нали, ние хората можем да допускаме една и съща грешка много пъти, но е хубаво. Нали, и да искаме различни резултати. Да, не е лошо човек да греши, но е хубаво да се учи от грешките си, защото по този начин утре в утрешния ден става по-добър. И това е нещо, което в момента я уча. Иначе аз вярвам в това, че човек трябва да следва своя път, нали, с каквото иска, с това да се занимава. Аз съм щастлив от факта, че моите родители не са... ми давали нали, да... Има някои родители, които имат фикс идея за децата си. Нали, какъв да, точно да станат, къде точно да отидат, да учат. И това обикновено е някаква фикс идея, която те самите са искали и са имали за себе си и не са случили в своя собствен живот. Налагат своите мечти. Да, и по някакъв начин се стремат да ги експонират в живота нали, на своите деца. Аз смятам, че това не е правилно. Разбира се, всеки има право на мнение и съм щастлив от факта, нали, че моите родители са имали нали, са имали съм имал аз по-скоро щастието да избирам сам за себе си, нали, къде да отида да уча, какво да направя, каква професия да се захвана, когато започнах в ЛР, а пък преди ЛР, разбира се, нали, с другия бизнес, който ви казах, франчайз, неуспешния франчайз бизнес, те винаги нали, са ме подкрепяли и са казали, окей, добре, да видим с какво можем да ти бъдем от полза, полезни. След като стартирах в ЛР, разбира се, също са ме подкрепяли, защото пък аз самия имам и много партньори, а и сигурно не съм единствения, може би и ти в твоята мрежа, имаш такива случаи, нали, когато млад човек нали, на 20-25 стартира в ЛР и когато трябва да получи подкрепата от своите родители, той не я получава. Аз имам такива примери много. Така, че имам такива случаи. Съм щастлив от факта, нали, че моите родители са ме подкрепили в всичко, с което съм се захващал и нали, че малко удължихме въпроса, аз по същия начин смятам, че е правилно и ще подкрепя нали, моето дете в всяко едно нещо, с което реши. Стига, разбира се, да не е забранено нали, от закона. Да, моята дъщеря така веднъж съвети наливам. Искам да я предпазя от грешките си, от нейните грешки, нали, които може би ще направи. Нали, чувствам се длъжна да бдя над нея. И тя веднъж ми каза, мамо, остави ме да направя своите си грешки. Аз докато не ги направя моите си грешки, няма как да се науча.
Ето. Това нещо ми се заби в главата и вместо аз да я науча, тя мен научи. Да, така е. И наистина трябва да ги оставим да направят своите си грешки и накрая само казват, ами гледай поне фатални грешки да ни правиш. Така е, така е. Чудесно, чудесно, така хубави, хубави истории разказваш. В момента ни гледат, нали, след това и на запис ще гледат много хора. Има много хора в групата от различни държави, различни възрасти, различни социално положение, работни, безработни и така нататък. Които по някакъв начин при повечето от тях е стигнала информацията за ЕЛАР, но все още те не са взели своето решение. Може би имат въпроси в себе си, може би се страхуват, притесняват. Други пък може би още не са чули тази информация, просто са попаднали в групата. Какво би дал съвет? Не, съвет и тая дума твърде не е обичан, но какво би им казал като за това, защо да стартират мрежов маркетинг? Защо е хубаво да стартират мрежов маркетинг? И защо точно ЕЛАР? Кое е твоето защо, нали, да изтъкнеш по този начин? Ами, първо аз тръгнам... Всъщност, нека да допълни въпроса си. Да? Просто сега ми хрумна. Да направиш аналог между традиционния бизнес и бизнеса с ЕЛАР. Добре. Окей. Като цяло, по принцип, човек може да бъде успешен, нали, в всичко. Човек може да започне традиционно. Всяка една сфера, да. Да бъде успешен, нали. Франчайз бизнеса, защо аз се насочих към него, защото знам, че там знаех, а и с днешна дата това е факт, нали, там е по-малък риск. Имаш, нали, нещо, което е готово, до известна степен работещо и там по-имаш шанс да просперираш. Нали. Третия вариант на бизнес е именно мултилевел маркетинга. Защо аз го избрах? Просто бях притиснат в ситуациите. Нямаше кой знае колко примери тогава, преди 10 години, нали, на успешни хора в България, за разлика от днешна дата. Нямаше и кой знае колко информация тогава, нали, не бяха чак толкова развити социалните мрежи и така нататък за тази индустрия в България. Но в крайна сметка това, което е важно човек да знае, е, че силата на информирания избор е нещо, което е от съществена важност. Аз изключително много вярвам в силата на информирания избор. Когато човек трябва да вземе решение, дори за най-простички неща, примерно, какъв компютър иска да си купи, то най-малкото трябва да си направи едно проучване. Да е наясно с това, нали, какво той желая от това устройство, нали, за какво ще го ползва. И да направи някакво проучване за себе си, за да може, когато си купи съответното нещо, то той да е направил един информиран избор. Същото се отнася и за индустрията мултилевел маркетинг. Защо го казвам? Защото тя е малко... Разбира се, аз съм щастлив от факта, че ние в последните години променяме това нещо, но като цяло в България хората нямат правилната представа за това какви възможности може да даде тя. Може би още е нова индустрията за България. Да. Но съм щастлив от факта, че през последните години ние, нали, като хора професионалисти в тази сфера, образоваме, така да се каже, хората в България. И все повече хората са наясно с това какви възможности дава тази индустрия. От друга страна, след като човек е наясно с това какви възможности дава тази индустрия, все повече хора избират да имат една стабилна кариера в тази индустрия. Да бъдат професионалисти в тази индустрия, да бъдат професионалисти в мрежовия маркетинг, да имат завидни доходи в този вид бизнес. И това нещо напред в времето в България и не само, разбира се, но, нали, живеем в България, нека да предимно за България говорим,
Съм щастлив от факта, че това нещо има огромни перспективи. Тази индустрия има огромни перспективи за развитие в България и в частност, разбира се, ELR е компанията, с която ние си партнираме, защото аз съм убеден, че ELR е най-разпознаваемата компания с днешна дата в България, говорейки за мултилевел маркетинг. Най-малкото няма друга компания, която да се доближава дори до тези над 400 автомобила, които са връчени в България на успешни лидери. 400. Не, че като доходи, нали, на мрежовиците. Като доходи със сигурност, нали, но поне няма как да видим дохода на някой в банковата му сметка, но това е нещо, което може да се види, нали, автомобилите. 400, не 40. Защото, знаете ли, като казах 40, когато ние стартирахме преди 10 години, имаше 27 автомобила дадени. 5-6 бяха Мерцедесите и 20 и няколко Полт. И тогава, когато ние стартирахме, че пак се връщам, една от причините беше, разбира се, да имаме добър бизнес и доходи. Нали? Но другата причина беше да имам чисто нова кола. Защото си бях продал 7 годишната кола, която за мен тогава беше чисто нова. Купих си една баничарка. След това една година някъде обикаляхме семинарите с тази баничарка, докато дойде момента да вземем полото. И като казах да вземем полото, ние на четвъртия месец бяхме в титлата младши менеджер. Дори без програма Fast Track, ние тогава това нещо го случихме. Спомням си, че беше декември месец и изпращахме старата година, посрещахме новата, 2011-та. Или не, 2012 всъщност, 2012 посрещахме и ние посрещнахме новата година като младши менеджери. Тоест ние на третия месец бяхме в нивото за автомобил и тук един друг любопитен факт ще ви кажа. Внимавайте какво ви се върти във вашата глава. Обръщам се към всички нови партньори, които са стартирали наскоро или такива, които примерно ще стартират в идните дни. Или такива, които ще гледат това видео на запис и ще стартират. Внимавайте какво се върти във вашата глава и какви цели си поставяте, защото... Какво се пожелавате, както казвам. Какво си пожелавате, да, защото аз, когато стартирах, си казах така. Окей, добре, значи има 20 коли дадени, а ELR тогава беше в България от 2 години. Има 20 коли дадени. Във Враца няма нито една дадена. Юлиан и Таня, които тогава имаха Поло, и дойдеха и направиха един страхотен семинар и казаха ми, ето и вие може да имате автомобил, ние го направихме на втория месец или там още първия ли, знаете историята на Юли и на Таня, нали, на първия, втория месец са джуниор менеджери, защо и вие да не го направите? Нали? И аз си казах, супер бе, добре, те ги казват тези неща, обаче те са от София. Те не знаят тук във Враца, че това е най-бедния край в Северо-Западна България. Да. Нали, хубави говорят тези неща, обаче сега се качат в новото си Поло и ще си отидат на София, а ние сме си тук във Враца. И си казах, да. Обаче си казах, окей, Георги, ти няма какво да загубиш, почваш този бизнес, някъде до 2 години си дадох срок да имаме това Поло. Този чисто нов автомобил. Така че защо ви казвам да внимавате какво се върти във вашите глави, нали, и какво си пожелавате, защото крайна сметка ние това нещо като резултат го случихме на четвъртия месец. На четвъртия месец бяхме в нивото за Поло и единствената причина да го вземем 8, 9, 9, 11 месеца по-късно на 21 ноември имаше едно голямо събитие 22-а година в Маринела, на което ние получихме нашият първи чисто нов автомобил в ELR. Тогава полутата се даваха, леле, то беше, даваха 2-3 автомобила на година, тогава това развитие, което всички знаем и познаваме от последните... Началото е било, нямаше, да. Да. Да, сега дават по 16 мерцедеса и те са вън на паркинга, тогава бяха вкарали 3 полута вътре в... От 19 автомобила връчиха на нас, наведнъж 19. Да, еми толкова, много и те са мерцедеси, нали? Да. Единствената причина, нали, да вземе полото 11 месеца по-късно е това, че аз съм човек, който съм свикнал да има стабилност. И ние взехме полото вече като менеджери в 5-6 месец менеджери след 2-3 месеца джуниор менеджери.
Нали, това беше причината, иначе нямаше никаква друга причина, ние можеше да го вземе и много по-рано, но аз съм човек, който съм свикнал да има стабилност, затова и А-класата взехме, нали, много по-късно, след като я бяхме заслужили, но в крайна сметка всеки един има право, нали, на свой личен избор и да прави нещата така, както, нали, сметне за добре. Няма лошо човек още от момента, в който се е квалифицирал, да вземе автомобила, който му се полага. И така, много... Аз по същия начин исках малко повече да затвърдя хубаво, да знам, че съм стъпила здраво и вече като стъпих здраво, след пък вече пък влезнах и в лидер на групата, вече си взех спокойно автомобила. Наистина е хубаво, нали, да се изчака поне половин година, защото човек да види как върви, то това си е бизнес, може и така и така, нали, има надолу и нагоре, докато стабилизира. Разбира се, така че, нали, ако трябва да обобща за твоя въпрос, предимствата на мрежовия бизнес са много. Много са. Няма и инвестицията. За мен инвестиция от 1500 лева, говорейки за бизнес пакета, и то за най-големия бизнес пакет, нали, цена за под цената на един съвременен мобилен телефон, цена за бизнес, за старт на бизнес, не е нещо, което е непреодолимо. За човек, който е видял възможността на втория, третия месец да бъде част от Fast Track програмата по нашия алгоритъм на работа. Примерите за това отношение са не един и два с днешна дата. Има много примери на успешни наши партньори в екипа, които постигат тези нива за такива кратки периоди от време. И това се дължи единствено на желанието на човек, защото на сила на човек може да вземеш много неща. Може да му откраднеш телефона, компютъра, колата. Обаче на сила на човек не може да дадеш. И когато човек има желание, аз това съм го забелязал, когато човек има желание, когато има тези 10-12 часа на седмица и е готов да инвестира това време, казвам инвестира, защото аз асоциирам думата инвестиция много повече с времето, отколкото с парите. Защото има... Тези продукти за мен не са инвестиция, нали, особено, нали, малкият бизнес пакет. Ти де-факто, нали, свободен избор, ти си избираш неща, които ползваш вкъщи с семейството си. Все едно си учиш в магазина. Аз казвам, нали, твоите кандидати. Това не е инвестиция. Ти инвестираш и когато отидеш в магазина и си купиш хляб и сапун. Така е факт, но човек, когато желая да развива бизнеса с Север, то ще трябва да инвестира време. Тогава вече това е инвестицията. Да, което е много по-ценно и много по-важно. И аз за това винаги казвам, ако ти като нов партньор си готов да отделиш тези 10-12 часа на седмица, правилно да ги инвестираш тези 12 часа. Един час ще отидеш на семинар, ако има там в региона твой семинар, семинар наблизо в твоя регион, в който живееш. Ще отделиш час и половина за онлайна в понеделник. Другото време ще го отделиш за срещи. Ще отделиш един час, примерно, за самообучение. И ако човек това го направи правилно, ако, разбира се, е стартирал с някой от бизнес пакетите, за да има инструменти, с които да работи, то няма причина, няма нито една причина, която да не го... да, която да не успее и да не е част от Fast Track програмата. Другия вариант с традиционен бизнес, ами човек трябва да напусне работа. Ето още едно предимство на MLM бизнес. Човек може да започне паралелно на това, което е неговия основен доход. Дори препоръчваме да не спират работа, да си работят там, докато не стабилизират и да вдигнат едно достойно ниво, нали, където ще точно е повече дохода, отколкото заплатата. Точно така, точно така. Така че предимствата са много. Въпросът е, че нали, така или иначе, ние неминуемо ще стигнем до всеки един човек в България, рано или късно. И това, което ще спечелиме, е, нали, това, с което ще спечелиме повече хора. Като казвам спечелиме, нямам предвид непременно и 100% за бизнеса. Можем да спечелиме хора, които желаят да ползват продуктите и ние знаем, че те са една по-голяма част, но това, с което ще ги спечелим, е професионализма, с който ще подходим. Ти говореше за франчайз. Фактически нашата система Leverage 21 е пример за една такава франчайз система. Само че не влагаш хиляди
и да чакаш някога да почнеш да печелиш и да се провалиш, а при нас никой не може да се провали. Провалят се тези, които се отказват, виждайки някакви трудности, много от хората се отказват, и тези, които не са стартирали, само те не са успяли. Де-факто. Да, права си. И така, ами той неусетно часа си мина в сладки приказки, времето се лети бързо. Благодаря ти много, беше така с много богата история, подкрепи всичко и разговорът беше много приятен за мен. Благодаря ти за това гостуване и с това искам да пожелая на всички една страхотна вечер. Слушайте се в някои истории, харесайте си това, което се отнася и за вас, защото сигурно се припознават много хора в тези истории. Информирайте се, както Георги каза, информирайте се, аз държа, когато говоря с един човек, да се информира. Нали, казвам, не бързай с решението, нека утре отново да си чуем, нека ти дам още информация, аз държа да вземеш своето информирано решение, а не прибързано и след това да кажеш, ами сбърках. Затова информацията е много важна в наше време. Тя бълва навсякъде в интернет. Важното е да отсееш правилната информация и фалшивата и истинската и както да го наречем. С това казвам... Да. Трудно става това нещо, нали, да отсяваме истината от неистината в този информиран век, в който живеем, но крайна сметка, стига да имаме желание, винаги човек може да стигне до истината. Хубавото е, че тя винаги е само една, така да се каже. Добре, аз ти благодаря и аз, Юле, благодаря на всички, които гледаха, които ще гледат. Пожелавам ви да бъдете здрави, това на първо място, защото здравето е най-важното нещо, но не забравяйте, че то има много аспекти, нали? Физическо, финансово, душевно и така нататък. Бъдете здрави. И следвайте мечтите си, борете се всеки ден, стъпка по стъпка, да вървите към тях. След като постигнете една, със сигурност ще имате друга. Нов връх, който да гоните, и никога не се отказвайте, защото благодарение на бизнес модела, който има AOR и който всеки един от нас ползва от различен период от време, разбира се, но благодарение на този бизнес модел много хора са сбъднали своите мечти, много хора предстои да сбъднат своите мечти, защо и вие да не сте един от тях. Така че, държайте! Точно така. Благодаря на всички. Аз дори пропуснах да задам въпроса кой откъде гледа, но няма нищо, ние знаем, че сме от всякакви държави, от всякакви градове и села. Желая се приятна вечер на всички и до следващия път! Чао, чао. Чао.